Mafia! Tady jsou bojové! Падам на земята, обучавам един и втория се удари в раница. Като ме отседеха с тейзера, докато падах на земята, ме удари в раницата един мистер обкада. Разпространението на наркотици в Бургас. Преди близо две години имаше един наркодилър, който може би беше най-големия наркодилър в Бургас. Производител на синтетични наркотици, известен на цял Бургас. Наказваше се Иско и живееше в циганската махала в Менен рудник. Той спущи всички синтетични наркотици в Бургас, идваха от него. Доколкото знам и което е обществена тайна, той си имаше покровители в полицията. Един ден на един мой приятели, с които са идвали на границата да запазим от мигранти, една негова братовчетка на един мой приятел е отшла и си е купила наркотици от Юско. Последствие те се събират и отиват да им искат сметка в циганската махала в Мейерник. И както знаете, циганите са задружни, излязли са около 100 човека с брадви, с всичко, но тъй като едното от момчета е овец, е изкарал пушка и циганите са избягали. Какво се случва след това? Вместо полицаите да дойдат и да арестуват наркопроизводителите и наркоразпространителите, известни на цял Бургас, че разпространяват и произвеждат наркотици, и да им сложат белезници на хилавите цигански ръчички, те идват и под тяхна диктовка главният наркодилър на Бургас, който вече е покойник, тъй като е прекалил с наркотиците явно, от естествена смърт, никой не го е убивал. Не естествена, ами от сърдечни, доколкото знам, и от наркотици е умрял. Те под полицаите диктуват на въпросния наркоразпространител, номер едно в Бургас, босът на циганската махала в Мейерник, производител на синтетични наркотици, бос на наркомрежа, как да оклевети въпросните лица, които са дошли да им искат сметка, защо са продали наркотици на братовчетка му. По той пише жалба под диктовката на неговите покровители в 4-то районно полицейско управление в Бургас, че едва ли не момчетата, които са дошли да му искат сметка защо са продавали наркотици на братовчетка му, са си ги искали да ги ограбят и едва ли не са ги били ограбили даже. И вместо да арестуват наркоразпространителите и тези, които са събрали да 100 талпа от 100 цигани с брадви и с всичко налично, те идват и организират акции срещу момчета, които са отшли да искат сметка на наркоразпространител номер 1 в Бургас, защо е продал наркотици на братовчетка. И идват и арестуват момчетата до един и им повдигат обвинение за грабеж на циганите. На несъществуващ грабеж, който никой не е взимал никакви вещи, просто циганите, когато са дошли, те и са търсили Иско, циганите са събрали, взели са брадви, вили, всичко налично и са опитали да ги нападнат, но тъй като едното момче е имало ловец и е имало пушка, е изкарал пушката и те са се разбягали. Впоследствие повдигат обвинения на момчета, които са отшли да търсят сметка на наркоразпространителите. И освен това, тъй като има един човек от СПС Бургас, Валентин
Коларов, който е шеф на СПС в Бургас и който има дългогодишен конфликт с едно момче от Мейерони, който е ММА боец и който преди години го е изложил в някаква дискотека, след като Валентин Коларов го е ударил. Те използват този случай, тъй като това момче прилича по външен вид на момчето, на чиято братовчетка са продали наркотиците. Те идват, използват случая и го пускат за задържане на специализирания отряд в Бургас. Издебват го пред залата, в която тренира. И вместо да го арестуват, да му кажат добър ден, имаме заповед за ареста ти, трябва да дойдеш с нас. Те прострелват го, стрелят с 100 патрони по него, стрелят с тейзър по него, без абсолютно никакво основание, нито е тръгвал да бяга. Това се случва пред около 20 деца по време на спортно събитие в зала Младост в Бургас. Прибиват въпросното момче от Мирни. Може би тя да предпазва от някои по-сериозни ранения. Падам на земята, послучам един и втория се удари в раница. Като ме оцелиха с тейзера, докато падах на земята, ме удари в раницата един изстрел. Които няма абсолютно нищо общо с този случай, използват този случай, за да могат да отмъстят на него, тъй като той има конфликт, тъй като при години са се сбили с Валентин Коларов, който е шеф на специализираните полицейски сили в Бургас, в дискотека Елит. И той използва случая, за да отмъсти на въпросното момче. Действие, където разказахте преди малко, въпросният тъжител е фанал през врата и ве нанасял такива удари. На какво разстояние беше неговото лице от вашето и сигурен ли сте на 100% че това е Валентин Коларов? Нямаш 50 см разстоянието и съм сигурен, че това е това. Завътре в колата, където той Тодор разказа как той го е фанал през врата и с другата ръка нанасял множество удари. Един съдър. В тази ситуация, кажете ми на какво разстояние беше неговото лице от вашето и напълно сте сигурен, че това лице, което на нас ще ударите, е въпросният тъжител. Нямаш 50 см и съм напълно сигурен, че това. Какво ви говориш, докато ви на нас ще ударите? Че е така се удрил, че следващия е бил един мой приятел да плаши. Как се казва този приятел, който да плаши? Това е Мъртов се казва. Вика, това е следващия, предай му, че това е следващия. Ще пак го чака същото и него, дали сте големи мафиоти, дали сте големи биячи. Знаете, такива неща, където според мен не отиват на полиция да ги говорят. Когато се видяхме ние след случката, когато пишехме жалбата, факт е, че казахте, че ви сте ги втори, аз съм ги оформил по тако. Тогава за тези изстрели, че какво ми казахте, че кой е най според вас е произвел изстрелите? Прибиват го, прострелват го, карат го на извън града, където го бият допълнително. Имаше състезание вътре на малко гимнастични, около 7 годишни бяха, всички бяха с колчета, изпълнати много добри, бяха като мълдърка, дори минаха едни мани дечица, две момичета, три, минаха по край една, като мълдърка. Имаше състезание, имаше страшно много пули във вътрешната улица, където е престижа, и ни полицири, каквото викам, сприма тук, викам, тук за късняване за тренировка, беше 7, без 3-2-3 минути. Последствие, това момче е арестувано, но никой не му повдига обвинение, тъй като той абсолютно няма нищо общо с този случай, как му ли дори да има общо, както ви казах, случай е съвсем друг. Трябваше да арестуват наркоразпространителите, които са известни на цял Бургас. И вместо да арестуват тях, те, нали, след като арестуват Тодор, прибиват го, смазват го добре и го освобождават на следващия ден, без да му повдигат обвинение. Това се случва пред очите на жена му, която е била бременна в 9-я месец.
След което, тъй като аз познавам Тодор Желязков, той е член на нашите цивилни отряди, които ходихме да пазим границата. Първо ми се обади жена му още вечерта и ми каза какво се случило. На следващия ден, след освобождаването, той дойде при мен и ме помоли да напишем жалба до вътрешна сигурност, до прокуратурата, което аз написах под негова диктовка и я оформих юридически, тъй като аз съм завършил право. Подадохме жалбите, нищо не се случи от тези жалби. Но какво се случи след това? Въпросният Валентин Куаро, ние след като нали беше прибит, аз имаше няколко медийни изяви от Тодор Желязков, който имаше тогава международен матч срещу силен противник от Бразилия по бразилско жиу-джитсу и на световно първенство, което можеше да прослави България отново. Имаше няколко медийни изяви от Тодор, включително и мен, които разказахме за този случай, как полицията в Бургас покровителства наркоразпространителите, как те работят за тях. В този ред на мисли да спомена и да кажа за един случай на един наш член от нашата организация, безброй пъти е ходил на границата, беше прострелян миналата седмица от полицай в Бургас заради цигани. Полицая се казва Валентин Коаров, шеф на специализираните полицейски сили в Бургас. Той простреля ММА боеците, нашия член Тодор Желязков, при грешка при задържане, защото той не е, при задържането му е било абсолютно пълна грешка. Поставил е въпрос за друго лице, те са го объркали, простреляли са го и всичко това за цел лично отмъщение за стар конфликт, който са имали в дискотека. Става въпрос за един циганин, който продава наркотици от 15 години в махалата Иско. Никога не е бил задържан, никога не е бил осъждан. Станало е конфликт в махалата между българи и цигани, след което Иско, който според мен, моето лично мнение, абсолютно аргументирано работи за полицията, се е обадил явно на полицаите, излагал, че са му откраднали някакви пари, след което полицаите веднага застъпват за циганите. За циганите. Как изпълняват техни поръчки и как елиминират техните противници. И този Валентин Коаров завежда с тъжба за клевета срещу мен и срещу Тодор, който е прибит. Какво се случва след това? Тъй като всеки, който е учил право, много добре знае, че за едно действие не може човек да бъде съден няколко пъти. Бургаския районен съд раздели делото на две, тъй като аз съм неосъждан и дори да ме осъдят, трябва да ми наложат глоба. Но тъй като разделянето на делото на две, така ще се получават множество деяния и тогава не може да се мине по този административен, по това освобождание от наказателна отговорност. Което е в разрез с всички правила на правото, на римското право и на общата теория на правото, на наказателния процес и въобще на международното право, както и на Европейската конвенция за защита правата на човека, основни свободи, накъде всякъде и в противоречие с принципа на правото non bis in idem, за което един човек не може да бъде съден два пъти за едно и също. Но какво се случва? Започва делото, идват в бития Тодор. Показва медицинско удостоверение с нанесена средна телесна повреда спрямо него, прибит от въпросния Валентин Коаров, който той разпознава абсолютно не по несъмнен начин, тъй като той го е бил хванал и му е говорил, докато го е удрял, му е говорил, помниш ли, едно време, дойде видов ден, казах ли ти, че ще отмъстя, и докато е бил с белезници, му е говорил това. Това всичко става в защита на главния наркодилър в Бургас, Иско от циганската махала в Меден рудник. След това започва делото, идва Тодор, който е бит, разказва, показва медицинското си удостоверение, идва жена му, която е била 9-тия месец, разказва за случая, всички го разпознават по несъмнен начин, идват още 5 човека, които са присъствали на случая при години, когато е имало бой между въпросния Тодор и въпросния шеф на специализираните полицейски сили в Бургас, в една дискотека, където той беше пиян. И разказва за случая. Все едно няма такива доказателства. Идва един някакво си лице, което казва, че
на първото дело казва, че питат го, нали, познаваш ли въпросния Тодор? Не, не го познавам, аз съм го виждал само по медиите. На следващото дело, същия свидетел идва и казва, познавате ли Тодор? Да, познавам го много добре. Преди години той ми щупи чинето и аз го бих за случая, което едва ли не той взима вината на този Валентин Коларов. Ние завеждаме жалба за лъжесвидетелство, тъй като в случая той е зил лъжесвидетел, говори, че две различни неща, че едва ли не първо го познава от медиите, второ го познава, тъй като той му бил щупил чинето. Прокуратурата не завежда дело за лъжесвидетелстване. И въз основа на този свидетел, съдът постановява съдебен акт, като се позовава на свидетелските показания на един лъжесвидетел, Йосиф Стоев. Това е въпросният човек, който излага съда и лъжесвидетелства, и за което съдебните състави на Бургаски районен съд, специално съдя Георги Грънчев, и съдебния състав на Бургаския окръжен съд не сигнализираха на прокуратурата за извършване на престъпление срещу правосъдието, лъжесвидетелство. Тъй като те прикриха случая, те прикриват престъпление, а аз ви казах как стоят цялата неща. Всичко започва от това, защото полицията работи за наркодилър номер едно в Бургас, Иско, който разпространяваше наркотици в циганската махала, в Меден рудник. И това беше известно на цял Бургас. Но тъй като той си имаше хора в районното в Меден рудник, районно четвърто районно полицейско управление в Бургас, той, вместо да му бъдат сложени белезници на хиловите ръчички, да му бъде повдигнато обвинение за разпространение на наркотици в особено големи размери, за организиране на престъпна група, за разпространение на наркотици, защото цялата циганска махала продаваше от неговите наркотици. И това беше общоизвестен факт, аз съм го разследвал този случай. Полицията вместо да го арестува, вместо да му сложи белезници на черните ръчички и да го натика там, където му е мястото в затвора, те диктуват как той да пише жалба и как да набеждава други хора, и как те, за да могат те да елиминират хора, които са учили да му искат сметка, защо той е продал наркотици на братовчетка му. И в това прикриването на този случай и в наказването на хората, които са дръзнали да разкажат как полицията в Бургас разчиства сметки, как полицаите в Бургас се чувстват като мутри, като над закона, като хора, които могат да отмъщават чрез униформата си, абсолютно цялата съдебна система в Бургас, медии и прочее, защото едното момче, което е от Айтос и което е идвало при нас, с нас на границата да залавим мигранти, братовчетка му е купила наркотици от циганската махала от Иско. И той е събрал приятелите си и отишъл в циганската махала да му държи сметка. След което цялата циганска махала са скочили стотина човека, с брат Вивели, и тъй като момчето е ловец, е изкарал пушка, което ги е спасило. И в последствие този Иско завежда жалба за грабеж и полицията се задейства моментално, прави акции за защита на наркодилър номер едно в Бургас. Защо ли? Отговорете си сами. Защото може би той плаща достатъчно пари, много повече от заплатата, която те получават от държавата. Може би полицаите в Бургас не казват шефе на началници си, ами на наркодилърите, на шефовете на наркодилърите, като Иско и като други. И въпросният Валентин Коларов, който е шеф на специализираните полицейски сили в Бургас, използва случая, за да може да отмъсти на Тодор Желязков. Беше пуснат за задържане Тодор Желязков, който абсолютно нищо общо е нямало случая. Те са използвали приликата му с въпросното момче от Айтос, на чиято братовчетка са продали наркотици в циганската махала и кариера, който е учил да иска сметка после на Иско, наркодилър номер едно в Бургас.
А Тодор Желязков е арестуван, прибит, смазан пред очите на жена му, която е била бременна в наркодилър номер 1 в Бургас, Иско, с защитата и покровителството на 4-то районно полицейско управление в Бургас, с защитата и покровителството на ОДМВР в Бургас, с защитата и покровителството на прокуратурата в Бургас и съда на две инстанции. Това е Бургас. Бургас работи за наркодилърите. Полицията в Бургас работи за наркодилърите. Наркодилърите са шефовите на полицаите. Полицаите не казват шефа на шефовите си и на началниците си. Полицаите в Бургас казват шефа на наркодилърите, които им плащат много по-голяма заплата от тази, която получават от държавата. Това е положението в Бургас, драги зрители. Драги приятели, мои братя и сестри, да знаете, че в Бургас наркоразпространението и полицията са сродени. Те се да вървят ръка за ръка, подсказват си какво да правят и заедно и дружно елиминират враговете си, злостните си врагове. Това е, драги зрители, Бургас, наркоразпространението и в частност Калоянов, който е шеф на ОДМВР за Бургас, се покровителстват наркоразпространението в Бургас. В Бургас не се задържат наркоразпространители. Наркодилър номер 1 в Бургас е с абсолютната протекция на полиция, на районно управление полиция, на областна дирекция на полицията в Бургас, на прокуратурата в Бургас и на съдебните инстанции в Бургас, което е гнусно, грубо и говори за положението в България. И Бойко Борисов ще ходи на приеми и на симпозиуми за борба с наркотиците и ще ни разправя приказки от 1001 нощ, че България се борили с наркотиците, че нашите акции били номер едно в Европа и в света едва ли не. Не, господин Бойко Борисов, вашите служители, а може би и вие, а най-вероятно и вие, аз съм абсолютно убеден в това, вие защитавате наркодилърите. Наркодилърите работят за вас, а полицията работи за осигуряването на спокойното разпространение на наркотиците в Бургас и Бургаска област. Моля господин Бойко Борисов да дойде да провери в Бургас, в 4-то районно управление, полицейско управление, как се закрилят наркоразпространителите в циганската махала в Бургас. И какво количество се бълва от тази циганска махала, кога за последно е правена акция, кога са влизали полицаи още да арестуват наркоразпространители в циганската махала в Бургас, която бълва едни огромни количества синтетична дрога, с които той... Стани свобода! Стани свобода! Убой, бля! Убой, бля! Откъде си? Отравя.